Ти ли каза ужас, отвратителна е тая? Да, така беше. Ти ли каза на тази изопол няма да й хвърля? Да. Ти ли каза аз чернилки не искам? Да. Ти ли каза негрите наистина имат тен и мускул повече? Това е вярно, да. В смисъл имат един мускул повече на краката. По-високи са, по-са развити, по-са мускулисти. В коя медицина те имат един мускул повече от нас? И къде е това мускул? Не говори глупости, това не е вярно. Просто са по-развити. Ама кой е този мускул, в който имат повече от нас? Айде, класния дойде. Сега ще видим кой е бягал от час по етика и право, и от час по физическо, и от час по биология, и кой като цяло изобщо не е в час. Гласа, който чувате, е на човека, който ние често сме опреквали за това, което виждаме, а именно продуцентът на предаването Радо Тушев. Да, той решава дали да чуем звуци от свирка или расистка тирада, но в случая му прави чест, че вместо да остави тая скандална линия да се развие до още по-гротескни нива, той реши да влезе остро на доктора директно по здравна пътека. Туше, Радо Тушев, а Пенко гледа като Пенко. Нямам духовито сравнение, ма той така си гледа и това е абсолютно достатъчно.